Здравейте, приятели, аз съм Мистер Бъни и сега сме с Ворски, с Fire и снимаме клип в GlobalCraft. Саша, такова ме, малко Lucky Blocks. Аз. Ти имаш ли? Имам стаки 24. Да викаш, че нямаш. Не бе, кога съм ти казал, че нямам. Клипа няма да е много дълъг, ще е колкото миналия, 9-10 минути. Това напина малко. Така. Да взема храна. Храна. Ей, как няма храна? Айно! 3-4. Ай, такова е Lucky Blocks. Чакай, я да гледам какво ще се прави. Така, Lucky Block, ама не ми се пада нищо. 16 е. Гол. Бягай бе, кокошка. Опа. Фак. Чакай, ще откопая. Няма смисъл, аз пиша хом. Баси ме умната история. Ето е Lucky Block, е. Какво ти дари? Chest Plate, Golden X, Golden Apple. Я пак. Golden Apple, Diamond Chest Plate и Ender Pearl. Вихе Diamond Chest. Да, ето пак. Жай, аз искам един път така. Ма ти май ми го взе. Диамантен на да? Дай ми Chest Plate-а. Може да остане за мене. Добре, ари хубаво. Ама нати и брадвата, че много е яка. Мама, бити купушки. Нати брадвата, че много е. Фак! 50% са капани. Пак капан, гледай! Чакай да го щупа, чек. Почти го щупих. Онта им, че. Фак! A backup. Бягай, ле! Мама. Смисъл е, само грамотевици. Само грамотевици. Ама, не капане. Nothing interesting. Чек. Ко ти даде? Някой глада на палкелго. Бягайте, пречиш. Факт. Умирам. Какво направи? Ще я добре. Щеш да умреш, моля? Мамо. Пак! Аз ще го щупа, ама ти пак се тръпа. Бак ти му умната история. 50% капани, човек. Да, Lucky Block is so good. Пак, бате! Пак! Мойко! Капани ли? Да, в холма. Ама. Чакай, 10.
10 светкавици една след друга, разбираш ли? Хети. Ко правиш ти, бе? Колко такива ти останаха? 35. Ама... Колко? 35. Охо. Fuck the shit. Ти се взриви. Броните енчантнати ли са, майда? Чай, че те май ще ми отидат броните покрай тези тъпи неща. Аз ще чупа обсидиана да го махна. Про двойката ми ще замени. Продвойка, не е. Нямаше, нали? Имаме, да. Са... Имаме Илю. Ма не я валя, защото много... Хубава. Ай, да! Бате! Тук ли, бе? Ти умря! А? Ти ли не умря ли? Не? Ти Значи тук ли? изкупил честа. Майко, какви неща, брат? Хоум и дяволите. И то кой чест е щупил, не знам. И как ще щупи чести, утре си? Ой, бе. И смерак също ще щупи чест. Мой чест е щупил. Сериозно? Да. Ми се бреш нещата, аз се опитам да мана субсидиана. Спам. Ми хора, бас тъпи епизод ще стане. Не, може да стане яка, ма. Заради обсидиана. Знам, че заради обсидиана. Да, смотри. Еми, Аз съм с пълен инвентар, нищо не мога да знаеш. да се прехвърлим на Survival, а? Деме. Значи, спирам клипа за втори пореден път днес и ще продължим в друг сървър или в Survival нещо. Аз направим друга къща. Да, не, няма да спирам клипа. Само спирам да видя колко е